мляко се произвежда у нас от векове наред, а славата му на пълноценна храна го прави популярно в цял свят. За българската следа в киселото мляко ще говорим в следващите минути с нашия основен събеседник Жечка Великова, старши търговец в Kaufland. Радвам се да те видя. Здравей, Биляна, и аз се радвам да те видя отново. Готова ли си за разговор? Разбира се. За дегустация? И за това. И за предизвикателства. И аз съм измислила едно за теб. Добре, действаме. Можем ли да кажем, че киселите млека и въобще млечните продукти са сред вашите топ продукти? Млечните продукти, цялата млечна категория е една от най-продаваните категории, най-търсената категория, а топ продукт в тази категория, разбира се, е натуралното кисело мляко, което е част от нашето национално богатство. Целогодишно ли се купуват и се предлагат тези продукти? Разбира се, няма сезонност при киселите млека, така че те се търсят през цялата година. Да погледнем заедно с вас състава на това кисело мляко, да видим дали отговаря на вашите изисквания. Да. Какво има вътре? Какво четем? Овче мляко и закваска. Това е. Това ли е? Да, достатъчно. Достатъчно. Не трябва да има нищо друго. Сухо мляко не. Най-вече. Добре, това важно ли е, когато избирате продукти за вашето детенце? Да, много е важно. Можем ли да кажем, че това е продукт, който бихте дали на вашето дете? Да, разбира се. Искам първо да кажа на всеки един наш клиент, че е много важно, когато си купува кисело мляко, да внимава то да бъде в хладилна витрина, да бъде охладено, да внимава за срока на годност върху всяка една кофичка и в какъв вид е капачето и самата кофичка, за да не са издути. Това гарантира, че киселото мляко е добре съхранено и е качествено. Отделно за нашите продукти ние правим на всеки 3 месеца лабораторни изследвания в акредитирана лаборатория, като следим дали показателите отговарят на това, което ние сме подали като технологична документация. Друг важен въпрос. Правили ли сте изследвания за това какви количества консумираме всяка година млечни продукти и конкретно кисело мляко? Нека да ти кажа едни любопитни факти за натуралното кисело мляко. Годишно в филиалите на Kaufland се продават 35 милиона кофички кисело мляко, тъй като тези кофички са от 150 грама до 2 кг. Да речем, че това е около 20 000 тона кисело мляко. Или си представете едни транспортни палети, които са наредени един зад друг. Това са 35 000 транспортни палети с кисело мляко. Случвало ли ви се да забравяте кисело мляко в хладилника? Не ми се е случвало. Изяжда се? Изяждаме, да. И ние, и тя. Виолета, на колко години сте? Или да не питам? 82. 82 години. Колко кисели млека сте изяли? Да питам ли? Много. Не мога да ги изчисля дори. Нашите топ продукти в категорията са заквасената сметана, плодовите кисели млека, айриана, скир и абсолютният победител е натуралното кисело мляко. Да видим дали ще успееш да задоволиш моя вкус. Да те тествам. Готова съм. Добре. Имате ли козе кисело мляко? Разбира се. Така, за крава да не питам. Какъв процент искаш? Мога да предложа кисело мляко 2%, кисело мляко 4,5% и кисело мляко 3,6%. Дай ми кисело мляко подходящо за таратор. За таратор зависи как го предпочиташ. Аз бих ти предложила 2%. Краве мляко 2%. Добре. Има ли заквасена сметана? Разбира се. Вече малко по-встрани. Заповядай. Хайде за детето нещо. Има ли нещо, което е подходящо за десерт? Млечен десерт? Всички кисели млека са подходящи, но тъй като е малко дете, аз предлагам да му се даде 4,5 кисело мляко, тъй като е с най-голяма гъстота. Супер! Аз мисля, че си напазарувах. Даже мога да ти предложа и готово решение за закуска. Това е чудесен вариант. Биляна, тъй като говорихме много за нашите продукти Бре, искам да те убедя в качеството на тези артикули, по-специално в качеството на нашите кисели млека. Правил ли си някога домашно заквасено кисело мляко? Никога. Искаш да опитаме? Разбира се. За да направим едно перфектно домашно кисело мляко, ни трябва първо хубаво прясно мляко. Това е суровината, основната съставка. Така че ще вземем едно хубаво мляко с висока масленост и ни трябва хубава закваска, тъй като ние не разполагаме с бактериите, които се използват. Ще използваме кисело мляко. Ако киселото мляко е хубаво и с хубава жива закваска, от него става перфектно домашно кисело мляко.
След като сме сварили млякото и сме го охладили, то в момента е приятно топло до 40-45 градуса. Идеално е. Добре. Трябва да сложим закваската вътре, за да може да продължи процеса на ферментация. И всъщност това, което се случва, тези закваски, тези дрожджи, които ние слагаме, те преобразуват лактозата от прясното мляко в млечна киселина и освен това намаляват захарта. Произвеждате ли си собствено домашно? Да, преди години да. Аз съм учителка по професия, пенсионерка вече. Да, и когато бяха живи моите свекъри свекърва, сме отглеждали крави. Аз лично съм си правила кисело мляко, правила съм си масло, айран и така нататък. Това, което правим, вземаме 2 лъжички кисело мляко, вземаме малко от топлото прясно мляко, разбиваме добре. Лекичко, нали? Точно така. Не ни трябва миксер, не ни трябва нещо по-сериозно. Разбиваме много внимателно и след това трябва да сипем и да го хомогенизираме. След това разбиваме много добре. След като е разбито, топлото мляко трябва да го оставим на топло и да го завием добре. За да може да протече процеса на ферментация, ще отнеме от 6 до 9 часа, както са го правили нашите баби. Слагат го вечерта на топло до печката, завиват го и до сутринта, когато се събудят, киселото мляко вече е готово. Киселото мляко може да се консумира самостоятелно за направата на перфектните сосове и застройки, за баница, бухтички и мекици и не на последно място за десерт. Подготвили сме се с вече готовото кисело мляко, защото 8-9 часа хубаво ни е заедно, но все пак си е доста време. Да видим сега какво се е получило. Хайде да видим сега. То даже леко има вкус на сирене. Леко. Точно така, защото отгоре се е образувала тази мазната част от киселото мляко, каймака, който е леко осметанен и се получава много добре. Много ми хареса. И така, и аз имам предизвикателство за теб, Жечка. Слушам те. 60 секунди, даже по-малко. Да направиш нещо много бързо и вкусно с кисело мляко. Разбира се, това е най-лесната задача. Я да видим. Кой е най-добрият приятел на българската баница? Айрянчето. Трябва да се сложи и кисело мляко задължително и малко содичка. И малко щипка любов, нали? Обязателно, без любов нищо не става. Това е за теб. Заповядай. Много ти благодаря. Шестица. От бухтички до баница и таратор, киселото мляко е подходящо за разнообразни рецепти. А коя е вашата любима рецепта? Споделете в коментарите отдолу и бъдете с нас всеки вторник в YouTube канала на Kaufland.